Повечето хора мислят, че проблемът е, че нямат достатъчно пари. Но истината е друга. Проблемът е, че парите им изтичат. Всеки месец. Тихо, без дори да го осъзнават. И причината често е една. Лоши дългове, кредитни карти, вноски, бързи кредити. Заеми за неща, които вече дори не ги правят щастливи. И най-лошото, много хора се опитват да инвестират, докато все още са затънали в дългове. Това е все едно да пълниш кофа с вода, докато има дупка на дъното. Защото ако плащаш огромни лихви, парите ти работят за някой друг, не за теб. И тук е важно да разбереш нещо. Не всеки дълг е лош. Има разлика между дълг, който ти носи пари, и дълг, който ти взима пари. Ако вземеш заем за бизнес, умение или нещо, което може да увеличи доходите ти, това може да бъде добър дълг. Но ако взимаш кредит за телефон, дрехи или неща, които губят стойност, това е капан. И точно там попадат повечето хора. Работят всеки месец, за да плащат решения от миналото си. И така никога не успяват да изградят свобода. Защото как да инвестираш спокойно, когато постоянно дължиш пари? И тук идва следващият важен въпрос. Как да започнеш да излизаш от това? Първо, спри да трупаш нови дългове. Това е най-важната стъпка. Защото няма значение колко плащаш, ако продължаваш да добавяш още. Второ, напиши абсолютно всички свои дългове. Всичко. Кредитни карти, вноски, заеми, лихви. Погледни реалността, защото много хора избягват числата, а точно те ги държат в капана. Трето, започни с най-опасния дълг. Обикновено това е този с най-висока лихва. И всеки месец плащай повече от минималното. Защото минималното плащане често е направено така, че да останеш длъжник по-дълго. И още нещо важно. Не се опитвай да изглеждаш богат, докато си финансово притиснат. Това унищожава бъдещето ти. Истинската финансова свобода не е да изглеждаш богат, а да имаш контрол. И както казва Уорен Бъфет, ако купуваш неща, от които нямаш нужда, скоро ще продаваш неща, от които имаш нужда. Това е реалността. Лошите дългове крадат бъдещето ти бавно. Но добрата новина е, че можеш да спреш цикъла. Стъпка по стъпка, решение по решение. Защото инвестирането не започва с акции, започва с контрол над парите ти.